Люба ти представя. В едно малко скрито кътче на гората, сред високи треви и красиви цветя, живееха 6 градински елфчета. Те бяха малки, весели същества, с блещукащи крила и пъстроцветни дрежки. 3 от тях бяха момчета – Лум, Рин и Фел. И 3 бяха момичета – Зоя, Тили и Елси. Елфите се грижеха за градината, поливаха цветята, помагаха на пеперудите да намират нектар и весело си играеха с малките обитатели на природата. Една слънчева утрин те срещнаха нови приятели – червената с черни точки калинка Пипи, розовата пеперуда Лулу, малкото морско конче Ланс, което беше дошло на гости от близкото езеро, и пухкавата гасеница Лени, който мечтаеше да стане красива пеперуда. Една сутрин елфите забелязаха, че маргаритките изглеждаха тъжни и наведени. Какво им има? Зачуди се Зоя. Може би са жадни, предложи Лум. Елфите веднага донесоха капчици вода и нежно напоиха цветята, но маргаритките все така изглеждаха тъжни. Тогава Лени, който обичаше да се катери по листата, забеляза нещо важно. Вижте, вятърът е разпилял семената им. Те искат да създадат нови цветя, но няма кой да разнесе семенцата. Лулу, красивата пеперуда, веднага разпери крилата си. Аз ще помогна, ще ги отнеса до най-хубавите места в градината. И аз ще помогна, каза Пипи и внимателно понесе едно семенце на гърба си. Аз ще разнеса няколко по водата, обади се Ланс, размахвайки малката си опашка. Всички приятели се заеха с работа, а елфите радостно им помагаха. Скоро градината се изпълни с нови малки маргаритки, които весело се поклащаха на вятъра. Благодаря ви, прошепнаха старите маргаритки. Елфите и техните приятели се засмяха щастливо. Градината отново беше пълна с живот, а малката гасеница Лени разбра, че понякога дори най-малките могат да направят нещо голямо и важно. Ако тази приказка ти е харесала, не забравяй да се абонираш за канала за още много магически приключения.